Мотивите на инвеститора да реализира този проект бяха продиктувани от желанието му да създаде устойчив, дългосрочен бизнес модел със стабилни и непрекомерни нива на възвръщаемост. Проектът Pana Green Park е замислен, проектиран и реализиран като търговски комплекс с магазини, заведения за хранене, зона за почивка и отдих с детска площадка, паркинг и автомивка, намиращ се в град Панагюрище, община Панагюрище. Проектът Pana Green Park, реализиран с идеята за устойчив град, изцяло се вписва и със стратегическа заложена визия за развитието на община Панагюрище, а именно Панагюрище – атрактивна и модерна община. Тази визия на общината изцяло отрази нагласата и волята на населението и местния бизнес в община Панагюрище да се превърне в привлекателно място за бизнес инициативи, да привлича значими външни инвестиции, да бъде с качествено подобрена и променена техническа и социална инфраструктура. Опитът на инвеститора е показал, че бъдещето е свързано с експанзия на търговските вериги в средно големите и по-малките градове, където няма шопинг центрове от затворен тип, за да бъдат последните по-близо до крайния клиент. В по-малките населени места няма икономическа логика да се инвестира в голям търговски център, поради което ритейл парковете остават единствената алтернатива за марките, които искат да развият търговската си мрежа по-близо до крайният клиент. Строителството на ритейл парк е сложен и многоетапен процес, който изисква внимателно планиране и координация по различни аспекти на проекта. Pana Green Park се състои от сграда А, търговска сграда, паркинг за 236 места, автомивка и сграда Б, мултифункционална сграда с магазини, офис, помещения, ресторант и жилища. Одобреното финансиране от страна на ФУК е около 7 милиона и 400 хиляди, за сграда А и автомивката са разходвани 6 милиона, а за сграда Б милион и 100 хиляди. Проектът Pana Green Park е обърнат специално внимание на облагородяването на градската среда, чрез създаване на допълнителен брой паркоместа, чрез създаване на специално озеленена среда за отдих и почивка, създаване на външна детска площадка, пешеходни зони с градско осветление, зони за развлечение на деца и възрастни. Горди сме да заявим, че комплекс Pana Green Park успешно съчетава на едно място всичко необходимо, както за гостите на парка, така и за неговите търговски партньори. В нашия проект беше заложено не само изграждането на една търговска сграда, а на създаването на многофункционален проект, в който отделните му елементи да бъдат използвани както за основната му търговска цел, така и второстепенна такава, но които обслужват и различните икономически, екологични и социални нужди на обществото. В този смисъл върху покрива на сграда А е разположен соларен ВЕЦ, който удовлетворява екологичните нужди на обществото. Алеята пред сграда А е проектирана като алея за разходки с кашпи и пейки и зона за почивка на жителите на град Панагюрище. Паркинга като друга страна е не просто място за паркиране на автомобили, но е проектиран и замислен за организиране и провеждане на социални и културни събития. С гордост и не на последно място, като признание към екипът и проекта, Pana Green Park беше номиниран за сграда на годината.